Здравейте, ние сме Бубето и Цака и ще си задаваме въпроси за нашата... За нашето съжителство. За нашето приятелство. Да. Колега, нека да започваме. Готов ли си? Да, винаги. Ще видим. Така, как обичам да ям дюнера? С повече сос или с по-малко? Е, с по... Средно, сега да я знам, с по-малко сос. Е, грешка, не обичам да ям дюнери. Знам, че не обичаш да има лук вътре. Така е. А он е ден, какво яде? Дюнер яде. Е, това е било. Бъркал си се нещо. На коя чалга песен ще играя повече кючек? Азис Сентропе или Банкомат кючек? Е, Банкомат кючек не го знам, а Азис Сентропе. Банкомат кючек никой не съм е чул. Как? Даже слушах в колата. Да, добре, знам и обаче на Азис Сентропе би играл, защото Азис е Костин Бродски и вие сте съградски и е най-големия. Ми не, аз като цяло не слушам чалга и не игра кючек. Е, не, добре, ми не знам. Да, не, той слушах крррррр, аз не играя. Честно казвам, аз не знам кой е отговора. И двете аз на всичко игра кючек. Оня ден на фирето пак игра кючек, докато беше здрав, як стабилен. Ако те пусна... Да, и аз правих е така. Тя все ще лъжи, тя все ще лъжи. Така, коя ми е любимата певица? Помисли. Ма каква певица? Певица. Майка ти. Точно така. Мама е най-добрата. А кой е любимият ми филм? Е, не знам. Аз. Нямам представа, не знам. Спайдърмен, защото е ден те похапа Спайдърмен. Да, между другото. Коя известна личност ми е била кръш от дете? Знаеш го. Не го знам. Е, знаеш го. Е, не го знам. Е, знаеш. Азис. Не, Азис. Е, добре, айде още един шанс. Говорили сме си. Е, да, аз съм забравя, защото... Пак е от тази сфера. А, да, Константин. Да, най-доброто. Yes. Колко татуировки имам? Нула. Така е. А колко искам да имам? Нула. Да, така е. От колко време сме гаджета? Не знам, зависи кога излезе това видео. От скоро. Ми, да. Няколко месеца. Как успя да спечелиш сърцето ми? Как успях? Ма, аз съм казала, че си. Ама е, добре да предположим, да. Че си. Дойдох ти на рождения ден, не канен. Да, вярно. И това го има. Да. Е, не, защото си забавен. Поканих те да си избираш мъже в нашия канал. Да, това реално беше... И си избра мене. Това са моите топ скандални въпроси. Това ли са? Да.